Моля ви се, слизам. Ало. Малко път. Ще отива мой човек, а малко на страна. Така. И хора сте, бе. Я малко. Гледай какъв е това. Малко на страна, ако обичаш, бе. Всички карти и билети за проверка, моля. Каква проверка, бе, другарко? Аз джоба си не мога да бръкна. Ела ти да ми извадиш карта. Благодарности. Вашия билет, моля. Мой човек. Направи малко път, бе. Така. Благодарим. Нещо възпитанието, бе. Аз ще му благодаря. Минете напред. Ей, сега слизаме. Непременно ли трябва да се отбиваш в редакцията? Да, непременно. Вместо контроли, по-добре си оправете транспорта и си спазвате график. От половин час няма трамвай. Вашите билети, моля. Благодаря. Аман от този транспорт. До кога? Аз се надявам на метрото. Да.